Лятото идва, а времето става все по-топло и ние от Наталия Хоум имаме удоволствието да ви предложим за продажба двоетажна къща в жилищен комплекс, намиращ се в местността Лахана, между квартал Сарафово и град Поморие. Къщата е с обща площ от 88 квадратни метра, с разпределение. Етаж 1. Всекидневна с излаз на просторна веранда и двор, кухня, склад, стълбище към втория етаж. Етаж 2. 2 спални, тераса, баня с тоалетна, коридор. Имотът разполага със собствено дворно място. Общата площ на прилежащия към къщата парцел е 81 квадратни метра. Къщата е завършена до ключ, с оборудвана кухня и баня с тоалетна. Жилищният комплекс се състои от 126 еднофамилни къщи с модерна архитектура и собствена инфраструктура. Комплексът разполага с инфинити басейн, ресторант, детска площадка, места за отдих, красива природа, зеленина и морски пейзаж.